Васко, тебе снимам. Кой? Тебе. Ама аз снимам с камера, с това. А ти на камера ли пусна? Ага, мите. Това камера. Чакай да снимам носа. Ето, това си едно нещо. И аз снимай мене, мите. Опа, лек. Ето ги вучи война. Да? Сценария. Дай снимай до това. Нагоре стълбица. Нагоре? Това е стълбица. Само ще разсекам. Да, да завърта. И ето те. Какво е? Стига толкова или нова? Добре. Как го спирам? Тука. Къде?